Замисляли ли сте се, че почти всичко, което притежаваме, е пътувало хиляди километра, за да стигне до нас? Днес ще надникнем зад кулисите на тази огромна, сложна и, да, почти невидима система. Това е двигателът, който задвижва нашата глобална икономика. Ами помислете, това е едно наистина невероятно пътешествие. В него участват гигантски кораби, високоскоростни самолети и, разбира се, огромна мрежа от камиони и влакове, които работят с почти перфектен синхрон. В сърцето на цялата тази система стои един безспорен титан. Един единствен вид транспорт, който е отговорен за, забележете, 80% от цялата световна търговия по обем. Изумително, нали? И така, започваме с морския транспорт. Той не е просто някаква част от глобалната верига на доставки, не, той е нейният гръбнак. И причината е една – несравнима икономическа ефективност. Само си представете този мащаб. Един единствен кораб върши работата на 12 000 камиона, а го управляват само 20 на души. Точно тази невероятна ефективност прави морските превози толкова ефтини и всъщност позволява на световната търговия да съществува в този вид. И тук корабоплаването се разделя на два основни модела, но аналогията е много лесна. Линейното е като градски автобус. Движи се по точно определен маршрут и график. Трамповото, от друга страна, е като такси. Наема се за конкретен курс, за да отиде точно там, където е нужно. А що се отнася до контейнерите, изборът също е доста интуитивен. Може да се наеме цял контейнер само за собствената стока, това е FCL, или пък да се сподели мястото с други товари, което се нарича LCL. Едното е като частно пътуване, другото като споделено. Обаче, може би най-уникалното нещо в морския транспорт е един документ – коносаментът. Това не е просто някаква си разписка. Не, това е на практика нотариален акт за собственост върху стоката. И точно това позволява на търговците да купуват и продават огромни товари, докато те все още плават някъде насред океана. Добре, но какво става, когато скоростта е по-важна от всичко друго? Тогава се пренасяме от бавните и стабилни морски гиганти към спринтьорите в небето – въздушния транспорт. И тук се сблъскваме с един огромен парадокс. Вижте, въздушният транспорт превозва едва 1% от световния обем товари. Само 1%. Но този 1% представлява над 1/3 от стойността на всичката търговия в света. И кога въздушният транспорт всъщност има смисъл? Ами, когато времето буквално е пари. Помислете си за спешни лекарства, за най-новата електроника, която трябва да е на пазара веднага, или пък за свежи цветя, които трябва да прекусат света за часове, а не за седмици. Във въздушния транспорт има и едно много интересно правило, нарича се облагаемо тегло. Тъй като пространството в самолета е също толкова ценно, колкото и товароносимостта, цената се определя не само от килограмите, но и от обема. И точно за това превозът на 1 тон обемист памук може да струва колкото превозът на 1 тон тежка стомана. Добре, стоките пристигат на пристанището или на летището, но пътуването им не е приключило. Тук се включва една жизненоважна система, нещо като кръвоносната система на търговията – сухопътния транспорт. Тук основните играчи са два. От една страна, шосейният транспорт с неговата ненадмината гъвкавост да стигне буквално от врата до врата. От друга, железопътният, с огромния си капацитет и ефективност. Един влак може да замени десетки камиони. Стратегическата роля на влаковете става все по-голяма, а най-добрият пример за това са коридорите по новия път на Куприната. Погледнете числата. Влакът се оказва перфектният компромис между бавния морски транспорт и скъпия въздушен. И така, как се прави крайният избор? Всичко се свежда до балансиране. До намирането на правилния компромис между фундаменталните предимства и недостатъци на всеки вид транспорт. В крайна сметка, всичко опира до една основна дилема в логистиката – цена, скорост или капацитет. Може да се избере едно или две от тези неща, но е почти невъзможно да се получат и трите едновременно. Всяка една пратка е резултат от стратегически компромис. Но този невидим двигател на световната търговия никога не спира да се развива. С натиска за по-зелени решения и навлизането на все по-умни технологии, вечният въпрос остава – кой от тези транспортни титани ще оформи бъдещето на света, който получаваме на прага си? Историята тя тепърва предстои да бъде написана.